при мен вече господин Максим Бехар, журналист, дипломат, пиар експерт. Гледахме заедно с вас, силно казвам, гледахме, но успяхме така да мернеме част от предизборните клипове. Интересно ми е вашето експертно мнение за качеството, за посланията, за образите в тези неща, които виждате в българския политически живот тук преди изборите. Аз разбирам, че след сериозните теми за здравеопазването, социалната политика, международните теми за Турция, ние минаваме вече да си говорим за шоу-бизнес. Така разбирам. Това, така ли го интерпретираш, шоу-бизнес? Да, защото наистина всичко това, което виждаме край нас, граничи с шоу-бизнеса в България. Главно защото, първо, ние имаме страхотната щастлива случайност. Нямам спомен, поне близките 20-30 години, нямам спомен да са били по едно и също време президентски избори в България и в Америка. И понеже в Америка... И то е много хубаво за паралел. Така, в Америка се вдига голям шум. Да. И всички ние седиме и следиме CNN и гледаме по телевизията, кой какво е казал. И несъзнателно го прехвърляме на наша почва. И обратното. Гледаме нашите кандидати и казваме, ей, вижте, нали, в Америка какво правят, пък ние не го правим. И така като гледате там това, което се случва зад океана и тук, как да ги сложим? Няма много паралели, защото са две различни системи на управление. България не е президентска република. Там значението е доста по-голямо. Обаче в същото време има и прилика, за която ще говорим малко по-късно, но тя е свързана главно с това, че политическата система вече не работи еднакво в България или в Америка, или работи еднакво лошо и в България и в Америка. Но ако говорим за България, тотално съм разочарован от това, което до сега видях. Очаквах, все пак сме 2016 година. Хората ви трябва да бъдат по-директни, по-интелигентни, с по-кратки, по-ясни послания, да говорят малко по-разумно, по-нормално, по-спокойно. Аз си спомням, след като гледахме първия пряк дебат, и моята добра приятелка и колежка Нери Терзиева написала в профила си във Фейсбук: хей, приятели, това не е кастинг за партийни секретари, а все пак това е президентски диспут или дебат. То дали имаше обвинение, че те бягат от дебати, от диспути, основните... Да, аз даже не искам и кандидатите да обсъждам толкова, колкото липсата наистина на послания, липсата на качествен маркетинг, на хора, които умеят да казват нещата така, както трябва да се казват. Пиар проблем ли? Да. Не са подготвени нашите политици за това ли? Не са обучени ли? Или не, нямат какво да кажат, какво мислят? Или пълно, се крият? Пълна демотивация на хората, които се занимават с политика, да гледат на тази дейност сериозно. Не бих казал бизнес, но пълна демотивация. Бе, участваме там, ако ни изберат, изберат, ще станем нещо. Пък ако не ми изберат, аз имам втори вариант. Така си го обяснявам. Иначе не бих могъл да защитя един интелигентен човек, който занимава сериозно с политика, пък като го видиш от екрана, той говори едни неща, дето хората въобще не ги разбират. И това е ни дълги изречения, той на крайни изречения ти вече забравяш какво искал да кажа в началото. Тоест, начинът на комуникацията го осъждате като неадекватен. Това е начин на мислене, за голямо съжаление. Не е само начин на комуникация. Това е начин на изразяване, начин на транслиране на посланията от това, което те мислят, начинът по който тези хора мислят. Няма качествени политици, но това не е проблем на България, това е проблем в целия свят. Политиката е на изключително ниско равнище. Нямате ли усещането по-скоро, че говорейки така, те се опитват да не направят грешка, айде така да го кажем, че пазят една територия, защото ако направят грешка, ще има едно заливане с кал. Ми те така правят повече грешки. Също, защото или не казват, или вървят по някакви посоки. И това не е някаква празна критика към хора, които не са тук в студиото или които не познавам. Това е разочарование от цялата околна среда, която е край нас, защото България държава с 7 милиона души, които са, огромна част от тях са суперинтелигентни, млади, амбицирани, разбиращи какво искат да постигнат. България може да стане, твърде го вече, близо 20 години, за няколко месеца може да се преобърне и може да стане съвсем друга държава, ако има един добър менеджмент, ясни посоки на къде вървиме и как вървиме. Да, трудно е, не толкова лесно, разбира се, няма да стане много хубаво, през нощта. Смятате, ами да, може да стане. И то за кратко време, казвате. Ако примерно политиката се управляваше като бизнес, както се управлява един бизнес, може да стане. Ако Народното събрание беше едно АД, което да бъде публично и да бъде търгувано на борсата, и който и управлява премиер, президент, председател на Народно събрание, каквато и длъжност да има, всъщност е председател на управителния съвет или на борда, или на надзорния съвет и може да взима решение така,
че акционерите да бъдат доволни, спокойни, така, че това предприятие да бъде печелившо и така, че клиентите на това предприятие също да бъдат щастливи. Това е така, обаче фирмите на пазара, господин Бехар, трябва да предложат продукт, който се харесва и доброволно да. Някой да ти си го купи, докато когато се финансираш посредством данъци, т.е. имаш така и репресивен апарат, може би ставаш малко по-ленивичък, защото знаеш, че и средствата ще ги набавиш по-лесно. Да, категорично е така, но тогава и отговорността, ако хората са качествени, е много по-голяма. Защото ти отговаряш пред едни хора, които ти плащат заплата, дават ти пари. И това не е евтин популизъм. Просто, ако искаш да занимаваш се с тази дейност, трябва да вършиш полезни неща. Това е широкия политически спектър, за който говорим в момента. Истината е обаче, че наистина политическите системи вече в света не работят. Те пречат на развитието. Този начин, отиваш един път на 4 години, пък си пускаш някъде гласа, пък след това извинеш, виждаш по телевизията някакви хора, дето въобще хаберат понятие. Как така ти не си гласува? Не говоря за президентските, за парламентарните избори. Този вид политика вече и този вид управление никъде не работи. И ако, примерно, в Америка се случи така, че Доналд Трамп спечели изборите, какво всичко стане? Може да стане, като сега преди да вляза в студиото, гледах, че нараства нагоре. Ми се струва, там е, че е той много завързано, като и тук, както впрочем. Той е личност, която може да разбие статуквото. Така поне добре, ще мисля да коментираме тая PR част, като че ли тази година, така може би, защото няма и много-много кандидат в президентска кампания, у нас поне черната част на PR-ството, въпреки че може да се поспори, не е толкова силно засегната. Това, което се случва в Съединените американски щати, шокира абсолютно всички. И такива черни ризи бяха извадени за Доналд Тръмп, как говори за жените. За Хилари. Клинтън, да. Съответно, Бил Клинтън, както бил насилвал жени в миналото. И такива някакви неща излязоха, които... И те си ги говорят пред цяла Америка. Това е адски интерес. Също е признак, че системата не работи и статуквото вече се разбива. Защото това са последни напани на този тип, на този тип политическа кампания, на едни мили усмивки, пък нали, за тебе стоят някакви хора с стотици милиони или милиарди пари, които инвестират в твоята кампания и в твоето лустро и в така един захарен образ на едни хора, които се усмихват и си говорят вежливо. Действителността не е такава. Действителността е такава, че политиците и те не са възможно най-добрите или най-чистите хора, както всеки един човек. И вече този тип дискусии на разкриване на негативните черти или на достатъците на твой опонент, като че ли взимат връх. Явно и работи обаче. Може би като казвате в началото започва... В Америка работи повече, отколкото България, разбира се. И че явно това, хората това го искат. Има държави като Франция, в които ако Тръмп беше изпаднал в ситуацията, че примерно се занимава с мадами или ги опипва или каквото да. Иде, в Франция нищо чудно да вдигне... Не визирам точно Франция, но има и те, но има и такива държави, в които това би дигнал рейтинга на един кандидат. Че машкар, че сме очаквали. По някакъв начин това рефлектира и върху нашия бизнес, public relations. Защото ако ти нямаш добър обект, ако нямаш добри хора, ако нямаш човек, който разбира от твоя бизнес, иска да те следва, иска да бъде честен, откровен, почтен. Ето за това исках да ви питам. Да сравним Съединените американски щати, където Тръмп определено е практически неконтролируем, с това, което виждаме в нашата кандидат президентска кампания, където посланията като че ли са много премерени на всички. Или може би греша. Еми, това е едно да сравняваме Нью-Йорк с София. Те са несравними неща, защото политиците в Америка са много по-опитни, те са печени, те знаят, те са минали през страшно много перипетии. Но Тръмп относително много за политика. Там и действително прави ходове, които и пиарите му дигат ръце и казват, е, тук няма какво да направим. Ами, той има си някакви така вродени качества. Между другото, нашия премиер ги има същите качества. Да бяга от съветите на своите, на хората край него и да прави неща, които се харесват на много хора. Рефлектира върху нашия бизнес, разбира се, защото нашия бизнес също се променя драматично. Как? И... Главната причина за това са социалните медии. Че всичко това, което ние правихме преди 5-6 години, преди да се усетиме, че социалните медии са двигатели на комуникациите в света, вече не работи. Всички тези неща, които ние имахме като отношение с медии и всичко останало, вече е просто забравено в историята. И за това ние трябва да бъдем супер иновативни, да бъдем много настоятелни пред политиците. Разбира се, но не в политически маркетинг. Иновативни сме, когато става въпрос за комерциална дейност и за комерциален пиар или за нови идеи. Отново, много вяла кампания в България, който и да стане президент, да е жив и здрав, да ни управлява добре, да ни представлява добре, това е много важно, няма да стане благодарение на това, че имал много добра комуникационна кампания и благодарение на това, че имал комуникация с
хората, с които е разговарял, според мен ще стане въпреки това или ще стане заради слабостите на неговия опонент. 30 секунди имаме. Бихте ли откроил някакви послания и така ценности с по една дума, които биха според вас като пиар експерт подпомагали съответните кандидати, а не ги виждате? Примерно гледах изследване на Института за социална интеграция, че примерно госпожа Цачева наблага на единството в дискурса си, господин Радев говори за промяна статуквото. Те си имат някакви свои цели. Обаче има ли според вас нещо, което не е отговарено като послание, като дума? Ма вижте, това са общи приказки, ние всички го знаем това нещо, които не значат нищо всъщност. Те са научени предварително, някакви points, някакви точки са им сложили и те си ги повтарят. Това са общи приказки. Трябва да се говори конкретно 2016 година. Има толкова много проблеми, които касаят света, България, и те са първо, второ, трето, четвърто. Трябва да се говори ясно, конкретно, по същество и според мен да се предлагат решения. Но за това трябва добре подготвени хора. Много благодаря. Ролята и вашата в някакъв смисъл е точно това да ги подготвите, за да, да могат те да изличат... Приятна вечер и да направим добър избор в неделя. Да, с хубаво пожелание, Максим Бехар, за изборите в Съединените американски щати, изборите в България, един паралел.